Правило за избавяне от пиянство. В името на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Царю небесни, утешителю, душе на истината, който си навсякъде и всичко изпълваш, съкровище на благата и подателю на живота, дойди и се всели в нас и очисти ни от всяка сквернота и спаси благии душите ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Тройце, помилуй ни. Господи, очисти греховете ни. Владико, прости беззаконията ни. Свети, посети и изцери немощите ни, заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, тъй и на земята. Насъщния ни хляб дай ни днес и прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. И не въведи нас в изкушение, но избави ни от лукавия. Амин. Тропар на свети Бонифации. Изпратен при мъчениците, самият мъченик си станал, страдайки за Христа с велика сила, всехвални. С мощи си се завърнал при изпратилата те с вяра Аглаида, Бонифация, блажени, моли Христа Бога да прости греховете ни. Слава на Отца и Сина и Светия Дух. Кондак на свети Бонифации. Като си отишъл да донесеш мъченически мощи и си видял страдащите за вярата, показал си мъжествена сила и самият ти си се устремил да пострадаш за Христа, заради което си се удостоил с победна почест. Бонифация винаги се моли за нас, и сега и винаги и во веки веков. Амин. Пресвета Дево, упование на християните, непрестанно моли заедно с небесните сили Бога, когото си родила неизказано и непостижимо за ума, да даде на всички нас, които винаги с вяра и любов те почитаме, опрощение на греховете и обновление на живота. Господи помилуй, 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 Господи помилуй. Молитва първа към свети Бонифации. О, всесвети Бонифация, милостиви рабе на милосърдния владика, чуй прибягващите към тебе, които са обладани от пагубното пристрастяване към алкохола и, както в земния си живот ти никога не си отказвал помощта си на молещите те, така и сега избави тези нещастни Божии раби имената. Някога, богомъдри отче, град унищожил твоето лозе, а ти, като си благодарил Богу, си заповядал да сложат в лин малкото останали гроздове и да бъдат повикани бедните. След това си взел новото вино, разделил си го на капки във всички съдове, каквито имало в епископията, и Бог, който изпълнява молитвата на милостивите, извършил преславно чудо. Виното се увеличило и бедните напълнили съдовете си. О, Светецо Божий, както по Твоята молитва се увеличило виното за нуждите на църквата и за полза на бедните и слабите, така Ти, блажени, сега го намали там, където то принася вреда. Избави от пристрастие към него всички, които се предават на срамната страст на пиянството, имената, изцели ги от техния недъг, освободи ги от бесовското изкушение, утвърди слабата им воля и им дай сила благоуспешно да претърпят това изкушение. Върни ги към здрав, трезвен живот, опъти ги в пътя на труда, вложи в тях стремеж към трезвост и духовна бодрост. Помогни им, угодниче Божий Бонифация, и когато жаждата за алкохол започне да гори гърлото им, унищожи тяхното пагубно желание, освежи устата им с небесна прохлада, просвети очите им, постави нозете им на скалата на вярата и надеждата, тъй като оставят своето душевно пристрастие, което води след себе си отлъчване от небесното царство, да се утвърдят в благочестие, да се удостоят с непосрамен мирен завършек на живота и във вечна светлина на безкрайното царство на славата достойно да прославят нашия Господ Исус Христос с безначалния му Отец и с пресветия и животворящ Негов Дух во веки веков. Амин.
Молитва втора към свети Бонифаций. О, велики угодниче Христов, мъчениче и лекарю многомилостиви на побеждаваните от беса на пиянството, свети Бонифация, чуй моето стенание и вопъл и помоли небесния целител на нашите души и тела Христа Бога да избави своя раб и блуден син, името, от тежкия недъг на пиянството, който го погубва, а и нас, неговите близки, така много гнети и измъчва. Приеми недостойното моление на мене, най-грешния от всички човеци, много по-грешен и от Божия раб, за когото дръзвам сега да се моля. О, човеколюбиви мъчениче за Христовата вяра! Ти милваш с десница и показваш пътя на спасението и на уния, които най-дълбоко са затънали в гнусния беловоч на пиянството, тъй като от собствен опит знаеш колко страшен и дори непобедим с човешки усилия е този порок, защото както огън пояжда слама и пламък изтребя сено, тъй погива и коренът на пияниците. Но ти, добър победителю на тази смъртоносна змия и аспида, помоли се на Господа за Божия раб името, тъй той, по твоите молитви, да стане добър победител над виното и сикера, срамните гощавки и пиршества до късна вечер, над сладострастието и разпътството, раздора и зависта. Вземи го под твоето небесно застъпничество, Божий угодниче, който се принесе в доброволна жертва за Христа нашия Бог, и не допускай този Божий раб името да принесе в жертва душата и тялото си на бесовете на блуда, виното и питиетата, които са завладели сърцето му. О, велики Христов мъчениче Бонифация, не презирай моята нищожна молитва, с която викам към тебе денем и нощем, а измоли от небесния цар и утешител Светия Дух да утеши страдащото ми сърце и обърне своя раб името към трезвост, целомъдрие, скромност, почтеност, страннолюбие и го направи цар над неговите страсти. Измоли от нашия Господ Исус Христос да ми дарува търпение, кротост, благост, снисхождение и най-вече нелицемерна любов към неговия раб името, за да мога да понасям теготите му и така да изпълня закона Христов. Добър угодниче Господен и преславен страстотерпче Бонифация, по твоите молитви и с великата Божия помощ няма да престана да се моля за изправлението на Божия раб името и за свое собствено изправление, докато не получа трохите милосърдие от твоята божествена трапеза и аз, най-големият хананеец, митър и грешник на земята през всички времена. Да бъде волята на Твоя и наш Бог, един в Троица, Отец, Син и Свети Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Молитва трета от свети Йоан Кронштадтски. Господи, погледни милостиво на Твоя раб името, който е победен от властта на стомаха и плътското веселие. Дарувай му да познае сладостта на въздържанието и поста и проистичащите от тях плодове на духа. Амин. Достойно е наистина да те облажаваме, Богородице, винаги блажена и пренепорочна и майка на нашия Бог. По-почитана от херовимите и несравнено по-славна от серафимите, нетленно родила Бог Слово, същинска Богородица, те величаем. По молитвите на светите наши отци, Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй нас. Амин.